Здравейте и добре дошли в още едно видео. Днес ще правим Buzz Lightyear до Mastery до Player Title. Това видео може да бъде на две части. Знам, че е само 1500 точки. Това са 15 победи. Но в момента е 9:18. Аз имам телефон до 10. Затова не знам колко ще е възможно, защото аз не съм най-добрия с този герой. Нали? Казвайки, че ми е на 960 купи. Но ще се опитаме да стигнем до където можем. Ще се опитам да го направя само на една част. Нека да започваме с първата игра на... каквото и да е името. Нали, пише го тук, ама... да, и нека да започнем първата игра. Хубавото е, че има Mastery Madness, което ще ни помогне с победите. Това вече ми е втори опит да направя това видео, защото първия път просто ми спря тук това менюто. Ето сега ще го затворя, да не го цъкна отново. И... да. Ще трябва да направим победи с... трябва да направим Mastery точки. Първото, че има Mastery Madness, което ми дава по 120 на игра. 120 на игра е доста, защото даже не го прави 15 победи. По-малко от 15 победи. Прави го на 12 победи, мисля. Не ми се прави математика в момента, затова може и да греши, може и да не. Трябваше да излезна. Не знае. Вижте му името. Мозък. Череп. Казвам ви, той знае. Той знае всичко. Той е Айнщайн. И така, Айнщайн, за да не щупи стената с гаджета си и да ме убие, аз идвам в другите храсти. Просто, да. Скучно. Ето още един Айнщайн. Не, това не е Айнщайн. Ой. Къде отиде? Не знам къде. Сега си хъба амото на него. Вече много. А той е бил само 3. Мисля, че е много повече. Това е хубавото, че имам центъра. В принцип Пайпър да заслужава центъра, но мен не ме интересува. Трябва ми този лом. Четвърто място пак се боли, получавам същите точки като за трето, второ, даже и първо, което няма голямо значение. Имам 640 точки, което ни прави една стъпка по-близко. Сега тези други игри малко ще ги пропусна, докато не стигнем и да кажем 15 000, защото разбира се те са най-скучните. Нали? Началото е най-скучно. Затова няма да ви досаждам с тука. Ще пропустим на най-интересното в тези игри. От тези игри. Стана малък проблем. Загубих две игри подред и вече съм на 948 купи. Значи следващата игра, която победа, няма да получа 120, 112. Което е доста зле. Доста. Защото няма да получавам по 20, а по 10 почти. Затова вече съм усвоил тактика. Седя в храста и правя нищо. Това е най-лесната тактика. Седя, въртя се в храст. Ако ми дойдат гости, дали ако ми подминат гости, пак ще ги... За какво беше това? Едгар? Едгар? Да. Може... Колко Едгари ми идват? Цъкнах си качета.
открил съм. Ох. Някога гостите са груби. Опа. Трябва ми супер. Дай ми го. Трябва само да те... Не. Пето. Поне ако и другата игра съм на пето, вече съм на 150, на 950 и проблема ще изчезне. Добре, не получих пето, получих четвърто, което е много добре, защото вече съм на 950 копии и вече съм на 14750, което е доста добре. Но нека да продължаваме с игрите, нека да добием, нека да го направим. Имаме 32 минути. Може ли за 32 минути да получиш 1000 и нещо? Това ще е близо. Да съм сещен, ако че някой про може, но някой като мен не може. Макс. Също има този ден. Завграден съм. Помощ. Сам. Дъг. Дъг ме видя. Опа. Дъг ме видя. О, не. Едно дъг. Дъги. Всички ме видяха. Но не и ти. Аз така като виждаш този в центъра. Сега съм погнат от този. Честно дъг. С Богом, дъг. С Богом. Що този бъздатир бие толкова много кръв с... Трябва да избягам. Има 4. Знаеш, няма значение. По-хубаво да просто да не хабя време. По-хубаво. Защото, ето. По-бързо си изиграх играта. Което казва, че по-бързо направих купи. Нали? Нали? Никой? Никой? Cold. Chill. Добре, променяваш гаджета за стените. Аз имам делата на Cold. Нани, салами. Нани. Hello. Dodge him. Nani, no skiller. Nani, предай се. Добре, че нямаш Hypercharge. Нани, доджах. Нани. Толкова ли сме се доджали? Значи, какво хубаво да не го рискувам. Да приключим тази игра. Вече сме с 100 точки по-близко, което ни слага на 993. Следващата игра ще ни сложи на 100. Заради от 90 ще стане и на 100 и от 100 ще стане на 200 и от 200 на 300. И от 300 на 1000. Добре. Нека да вземем купчето. Само на мен ли
сякаш това прилича горе-долу на Испания, защото, нали, както Испания тук има така, Испания върви насам, а тези две купчета тук са Португалия. Ничего друго е Испания, това ми напомня на Испания. Тук Португалия, тук е Испания. Да. Само на мен не ми приличат. Май да. Не, само на мен. Не, няма как това да не прилича на Испания и на Португалия. Няма шанс. Мика преди беше доста добър герой, но сега вече всички знаят как да играят срещу Мико. Дай. О, той даже с... Да. Добре. Бързо. Добре, да всички са... Това беше накъсан. Защо ще останах вътре? Трябваше да предположа. Да бе, брат, скочи ми, имам гаджет. Не знам дали знаеш. Мога да ти проваля супера. Не знам дали знаеш. Давай, скочи. И без това ще... окей. Слагам, че... Добре. Просто да спечеля. Няма смисъл, аз видях, че мога да спечеля. Малко да намаля. На 977. Никога няма да стигна до трофи бокса за 3000. Ето 15113. Бях почти прав. Почти, аз казах и 100. Знаех си, че ще бъда и 13, но ще да го замълча. Обещавам. Добре да не обещавам, ама. Да не си мислите, че ще ви излъжа. Аз тук не излъжа. Голд! Вау. Просто... Вау. Затова никога не си провалете атака. Защото, както видяхте, тук имаше 3 купчета. Аз го чаках, той си похаби 2 атаки и аз имах 3. Той има само едната, не може да ме довърши с една атака, затова аз го довърших, защото имах 3. Мога да го би... Това кой е? Това е Корделиус. Тимва с някой. Искам ли да го рискувам? Искам ли? Не искам. Не, няма да го рискувам. Не искам. Рискувам с Пайпър. Няма. Не си заслужава. Не иска Тим. Аре Тим! Нищо няма стане. Добре, заминах си. За 7 място. Това са само 2 купи. Защо 6 и 7 място губя по едни и същи купи? Някой трябва да ми отговори на този въпрос. Ще си видим на играта и за 500 мастери точки, защото вече става малко скучно. А не искам видеото да се окаже 30 минути дълго. Колко е часа? 36. Ще успеем. Просто трябва да се фокусирам и да спечеля. Кота. Може да бъде. Ще се видим на играта за 500 мастери точки. Това не е играта, но вижте колко съм близо. Вижте ми супера. Вижте го. Вижте. Не. Трябва да го получа. Не ме интересува вече играта. Трябва ми супер. Не се занимава с трико.
Измайчи ми се. Рико. Защо нямаш хубави му Star Power? Какво за този? Мейси. Трябва просто да те докосна. Искам да те докосна. Като те докосна, ще съм щастлив. Рико, искам просто да те... Yes! Yes! Заслужава ли си? Риска не си заслужава. Сигурно щях да го убия, но... Заслужава ли си? Не. Зедгар сигурно е мъртъв. Гледай. Какво? Ще има ли? Да, има някой в средата. Богом на Едгар. Богом на Леон. И сигурно от мен ще ме победи. Колкото бъзна, аз имам супер. Имам чувство. Виждате ли колко лесно може да спечели игра? Виждате ли, това се нарича лесни победи. Лесни. И вече ще се видим на играта за 500. Ето е играта за 5000. Ето е играта за 500 точки. И 53. Майче няма да успеем. Но ще видим. Ще видим докъде стигнем. Това видео сигурно ще е пуснато утре. Сигурно ще мога да си позволя малко допълнително време. Ще ви кажа когато стане и 10. Когато стане 10 ще ви кажа после. Да се надяваме, че всичко ще бъде супер. И да. Извинете, че тук ще спрях камерата. Не камерата, микрофона за малко. Беше по погрешка. Ето един стил. Не искам да карам играта бързо, защото сигурно ще я загубя. Както станаха миналите 10 игри, буквално. Не 10, 3, 4. Буквално нищо не направих. И загубих от невнимание. Добре, перфектно. Убихме Корделиус. Сега. Няма никой. Имам тази да бия на Макс. Добре. И някой друг трябва да убие Макс. Не знам защо аз. Само трябва да паднете. Така. Ако би... По погрешка бих. Аз не разбрах кога станаха 984 купи вече най-сетне на Buzz Lightyear. Имам... това за прогрес на купите. Добре. 984. Това е доста купи. В момента също така и мастер и точките са ми доста близо на 590 съм. Тази игра ще ме сложи и на 700. Но ще е много. Ще е хубаво да го направим. Да се надяваме, че всичко ще мине добре. Така. Бус. И 56-те. Добре, ще го направя. Нали, няма да е точно и 10, нали, няма да е под 10, ама ще е...
С времето сме добре. Това ще ви кажа. Жако, че съм... Можех да го бия. Искам да го бия тук. Това да не си мисля, че аз съм там вътре. Готов съм да си... Ела. Не, една атака съм... Супер. Миналия път как си до толкова перфектни номера с танк? Ти си един, който лесно мога да отце. Оу! Знаех, че там е бъс. Как почти пак имам супер? Значи пак ми трябва супер, Лили. Лили. Махи се оттам. Атка, така сме добре вече. Лили! Атка. Окей, махи се от тук вече, не ми трябва. Ти наистина се махна. Окей, някой умира. Предполагам, че е Лили. Сега... Да, ще го направя. Беше перфектно. Трето? Получа трето. 993 купи. Какво? Мога ли да направя 1000 купи Бъз Лайтиер, дори без да съм искал? Добре, няма проблем. Ако го направя, го направя. И... като го направя, ще печеля повече мастери точки. Не знам колко. Да се надяваме за 150. Ако е 150. Ако е 150, приключихме всичко. Буквално го приключихме. Виждам, че кутиите са по 8000 кръв. Това значи, че тук повече... Виждам, че тук повечето са по-малък power level, не са нали на всички на 11. Повечето са на по-малък. Това има значение с кутиите. Бе, няма как да ме убиеш. Защото... Знаеш какво, не искам да го рисковам. Скит. Перфектно. В момента има седмина. В момента има 6 човека. Да съм честен, мисля тук да се опитам за трето. Защото искам да стигна до 1000 купи, да видя колко мастери точки печеля. Много ми е интересно да знам. Опа! Това храст ми е любимия храст. Гледате, много обичам да се питам. Любим. Казвам, че ми е любим 3 секунди по-късно го напускам. Леон. Добре, мисля, че Леон е заблуден. Пето, моля те, кажи ми, че съм пето. Моля те. Шесто. Какво? Шесто. Не беше често. Трябваше да го убия по-бързо. Аз съм толкова отиза. Искам поне ако последната игра да ми е на 1000 круги. Това ще е перфектен начин да приключим видеото. Последната ми игра да е на 1000 купи да я спечеля. Това ще е много яко. Не. Няма го рискувам. Какво направи? И се възползвах от какво направи.
когато получих пинчетата от Мастър и Роуда му, си викам, къде са ми, защо не мога да ги използвам в набъз нещата. Примерно, ето къде е тъжния и тук да е ядосания. И после поглеждам в спешъл пиновете и виждам и не ги намерих. Докато по-късно влизам в новите неща и виждам на Buzz Lightyear тези двете пинчета. Чакам да видя какво са и те са от тези Exclusive Collector Spin или как се казват. Ще викам, тогава как не ги намерих? Защото буквално ги търсех и не ги намерих. Този мап е стар. Мисля. Там има Search. Единственото, което знам, че там има BB и Search. И че Buzz Lightyear умря. Там има Hank и Search. Там вече няма Hank. Защо си използват гаджета? Полета е влезла. Добре, перфектно. Добре, трето място. Как? 833. Да го ли тази игра нарочно, за да мога другата да я спечеля? Мисля, че трябва. Да, така ще направя. Няма да ви е скучно. Сигурно 5 човека, които ще ми гледат видеото. Даже 2 няма да има. Да, ще се видим след малко. Вижте, сега ще ме сложи на 999 купи, ако другата игра спечеля на 4-то място. Затова, какво ще направя и ще изиграя една игра на 5 място, после ще спечеля другата и така ще стигна на 950. Чакай, набързо ще проверя колко купи печелиш на 1000 купи, колко мастери печелиш на 1000 купи. Не можех да намеря отговор никъде, затова ще трябва да вярвам на късмета, което не харесвам да правя. Не. Картата се е сменила. Кога? Да, предполагам, аз видях това горното езеро и си викам, откъде се взе това езеро. Как не забелязах, че мапа се е сменила. Че трябва да играем на сменен мап. Това е много гадно. Много гадно. Там и пето. Просто трябва да ми е до 5-то. Нищо толкова. Или пък сега за 4-то и после за 5. Не знам. Аз ще опитам да се убия на 5-то, когато има 5-тима. И ако остане на 4-ма, преди да съм умрял в алътите, значи тази игра ще е за 4-ма, другата за 5. Добре, просто седим и чакаме. Добре, няма да стигаме до 1000, просто ще го направим по нормален начин. Просто ще си играем за нормалните купи, няма да стигаме до 1000. Жалко, но какво да се направи? Може игра, последната ни игра да игра за 1000. Кой знае? Кой да? Просто ми трябва 2 победи. Колко ли пък много да ще па 2 победи? Ако Кит дойде и ми скочи. Ако Кит дойде. Добре, явно не идва. Там долу има някой. Знам го. Няма никой. Нали?
Не мога да вярвам. Добре, има някой, видяхте им, че има някой. Твърдих си мнението, че има някой долу. Дано и да не дойде нагоре, дано да отива на някъде другата, за да не ме види после аз, като отиваме там. Искам да скоча там. Yes. Перфектно. А това място получа първо, което сигурно няма да стане. Аз нямам супер. Трябва ми супер, ако искам първо. Перфектно четвърто. Опа. Искам да покажа другото. Мипо е много добър герой. Аз сигурно съм мъртъв. Там има кит. О. Не. Добре, какво се очаква да направя? Нали? Сега, какво се очакваше аз да направя срещу това? Това е последната ми игра. Игра за 1000 и игра за... Да сме честни, играта за 1000 хич не ме интересува. Интересува ме, че ако спечеля тази игра, печеля плеер тайтъла на Buzz Lightyear. Buzz Lightyear. Come in peace. Опа. Да съм честен, няма значение. Просто чакаме победа. Чакаме победа. Вие вече сте чакали 32 минути за това. 32 минути. Ужас. О, чакаш 32 минути само да видиш как печеля мастерите. Кой е тук? Тук Стю? Сту. Сту. Сту или Стю? Как му викате? Сту или Стю? О, не. Съм честен, добре, че първият ми опит като да направя видеото не се получи. Защото тогава направих 500 точки и беше около 5 минути. Това видео щеше да стане твърде дълго. И 10. Никой няма да забележи. Ще съм на последната ми игра. Това е последната игра. Може и да не звуча много, нали... много щастлив в момента. Е така, не съм много щастлив в момента, защото има още 6 човека. Дори не съм го спечелил още. На бас, че вътре в този храст има някой. И това е примамка. На бас. Няма начин. Бен. Няма начин. Окей, отивам за примамката. Казах ли ви, че е била примамка? Казах ли ви? Но ето го. Buzz Lightyear Player Title. Ето го. Player Title. Така да го мръдна да го видите. 16 000 точки. Сега мога да си го получа. To Infinity and Beyond. Никой няма да те липсва. Никой няма да му липсваш. Аз съм един от тези хора. To Infinity and Beyond. I'd call that a success. Перфектно. Let's make things interesting. Ето вижте. Перфектно. И това беше за видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала, да оставите лайк на видеото и да ударите камбаната, ако вече не сте го направили. Това ще бъде от това видео. Надявам се да ви е харесало. Това беше от мен. Чао!